най-малко български и той идва и от Арогарата. Той е Робин от Америка, иска и той да те поздрави за рождения ден. So you can greet him for his birthday. Praise the Lord. This one? Честит рожден ден. God bless you. Бог да те благослови. God has a great plan for you. Бог има план за теб, човеко. God has a great plan for all the gypsies. Бог има план за всеки от ромите. In Bulgaria В България and all around the world. и по целия свят. He has a heart for gypsies. Защото той има сърцето на ромите. But this is your special night. Но днес е твоята специална вечер. Don't eat too much. Не дей много да прекаляваш с храненето. But God bless you and God bless the Roma people. Бог да те благослови и Бог да благослови всички роми. Слава на Бога. Нека се помолиме сега. Може ли се изправиме така да ви помоля в знак на уважение на Гунди, който днеска има юбилей? Ти си причината, чрез Бога, днеска да сме тук на това място. Затова сега ще се молиме за тебе. Айде да протегнем ръка към Гунди. Боже, благослови го този човек. И нека с настъпването на този юбилей да настъпат най-хубавите години в неговия живот. Сега изговаряме името на Исус Христос да бъде прославено чрез